Ако искате да видите как с тези продукти ще си направим една прекрасна лятна цеза салатка, моля останете във видеото. Взимаме пилешкото филенце и го нарязваме. Включваме котлончето да загрее, напръскваме с малко зехтинче и изсипваме пилешкото филенце. Като лекичко го разбъркваме от време на време. Малко барбекю сосче, хубаво да опръска плочките в кухнята и най-трудното приключи. Взимаме една празна купичка, изсипваме си царевичка малко чери домати по наше желание, слагаме прясна салатка айсберг, изсипваме току-що сготвеното месце и отново малко барбекю сосче и хубаво разбъркваме. И получихме една прекрасна високопротеинова салатка.